Ханя, вечерна Ханя, нощна Ханя. Тук са се наточили да гледат матча на гърците последния, който е вече без значение, но нали знаеш, че те си знаят, че ще плачат след един час. Старото пристанище на Ханя, топ дестинация. Hania, the Crete, the old Venetian harbor. Само за 5 минути шарш. А това, към което се приближавам, също от нещата, които трябва да се видят, това е старата турска баня. Хамама. Хамама в Хания е един. Това нещо е било е някога си и минереймо, последствие махнато естествено от гърците или византийците, или който и да е. Старата турска баня или така наречения хамам. Едно от местата, които трябва да се посетят на пристанището в Ханя.